Здравейте, братя и сестри! Намирам се пред полицията в Бургас, областна дирекция на полицията, където съм извикан от някой Седачев и на мен ми е напълно непонятно за какво се занимават те с мен, след като достатъчно данни съм им дал за конкретни престъпници, престъпни групи, които те трябва да заловят. Затова сега ще вляза и ще ги запиша, защото те бяха достатъчно нагли да дойдат в деня, когато почина баща ми, два пъти до къщи, да ме причакват пред къщи, за да ми фърчат призовка в 7 часа, да съм дошъл на следващия ден, при положение, че без това беше ми се звъняли няколко пъти някакви си полицаи, за да съм дошъл. Сега ми е много интересно да видя точно за какво става въпрос и с какво се занимават нашите полицаи и къде отиват нашите данъци. И защо хората, които се опитват да направят нещо за България, биват привиквани за заплашване, а полицията не си върши работа, при положение, че ни дадохме информация за Мишо Арабина. Те са толкова безпардонни и безчувствени, че въобще не се посвиниха, при положение, че знаеха, да дойдат в деня, който нямаха работа, да идват да ми връчват призовка. Затова сега ще бъдат записани и показани на цяла България с какво се занимават нашата полиция и защо Мишо Арабина все още не е задържан, не е направен дори обиск, дори не е проверен сигнала ни, при положение, че има несъмнени доказателства за вината. Сега ще влезем при господин Дачев, който много напираше да отида при него в деня, в която почина баща ми, за да видим точно за какво ме търси и с какво ще се занимава нашата полиция, при положение, че има достатъчно престъпници. Обявиха някаква си акция в Бургас, фанаха дребен дилър, обявиха, че правят страшна акция. Групите, които се занимават с наркотици, не са хванати. Затова сега отивам и ще ви покажа с какво се занимава нашата полиция. Записа ще е звукозапис, защото няма да имам възможност да направя такъв запис, какъвто бих желал. Но ще направя.